Нека Аллах Субханаху ва Тааля да приеме всички ибадет, който направихме, да отреди кабул дуата, която направихме за нашия брат Мустафа, Аллах Раметелесъм, който не напусна от тази дуня и стана причина ние да се съберем тук в този мубарек ден, за да можем, инша Аллах, да се възползваме, да четем Коран и Керим, да можем да кажем и няколко думи от гледна точка на това, че въпреки всичко, че ние сме се събрали да правим хайр, в този ден има хора, които се чувстват като ощетени, хора, които се чувстват така накърнени, но въпреки всичко, това е решението на Аллах Субханаху ва Тааля. И наш дълг е да ги помогнем, да можем да й дадем, що се казва, малко глътка от това, което Аллах Тааля е изпратил, от това, което пейгамбера алейхиссалату ва салям е напътил, за да може те да не се чувства в този момент в това дередже. Първото нещо, което е, че Аллах Субханаху ва Тааля е отредил смъртта да бъде хак за всеки един от нас. Другия момент, който е Аллах Субханаху ва Тааля отреди тя да бъде тайна и единствено знание за нея да има само Той. И затова именно дълг пък на всеки един от нас да се готви за нея. Всеки един от нас да знае, че след като тя е хак, тя е реалност, ако днеска тя е дошла при него, утре всеки един от нас трябва да бъде готов за това нещо. Какво се иска в подготовката на един мусулманин за това далечно пътуване, казвам аз? Защото когато имаме едно кратко, дуньоско, временно пътуване, ние се готвим и какви ли неща приготвяме, за да можем това пътуване да бъде успешно. В това пътуване, в което ние ни предстои и всеки един момент може да настъпи, много от нас не се готвя за него. С убеждението с това, че въпреки, че Аллах не е оповестил, че Коран и Керим е хак, че Аллах е казал «Куллю нефсин за и като мел, инна мелта лезите фирруна минху, фа инна го мулякикум» и смъртта, която е хак за всеки един, и смъртта, която искате да избягате от нея, няма да може, тя ще ви срещне, ние си мислим, че ако днеска той е заминал дунята на метлията, мен тя никога няма да ме достигне. Да, това е една заблуда. Това е една заблуда и ние от нея трябва един път за винаги да се оттърсим. Да знаем, че ние трябва да бъдем готови за това нещо. И ето виждате самата реалност. Наистина тежко е, когато родители изпраща собственото си дете. Но въпреки всичко, това е решение на Аллах Тааля. И ако иска човек да печели и да добави от това, което му отредил като възможност, той би трябвало да бъде удовлетворен с решението на Аллах Субханаху ва Тааля и да не се чувства нито обиден, нито ощетен, нито каквото и да е. Напротив, казва, Каддар Аллах Азза ва Джал, това е предопределил Аллах Тааля, това ни е съдбата, това е кадъра на Аллах Тааля, това е пък и милостта на Аллах Тааля. Ние знаем, че Аллах Тааля е най-милостив. И затова именно започва Коран и Керим «Алхамдулиллахи Раббил Алямин, Ар-Рахман Ир-Рахим» «Милостив на дунята към всеки един». И ние знаем каква е милостта на Аллах Тааля, какво представлява неговата милост. И затова трябва да бъдем удовлетворени с това, което Аллах е предупредил. Наистина тежко. Верно, някой ще каже, много лесно ви се говори. Да, но всеки един от нас е достигнал до някаква степен и го сполетява дори и тази мъка. И затова именно в такъв момент ние сме длъжни да кажем «Алхамдулилах». Слава на Аллах! Той е този, който е отредил и ние сме удовлетворени с това негово решение. Защото именно това е изписанието на Аллах Тааля на тази дуня. Наистина, болно, тежко, но казва Аллах Тааля «Ахасибан насу ей ютреку ей якулю амен насу маля юфтенун». Нима ще оставим хората да каже «Повярваме» и няма да ги изпробваме. Е това е пробата на Аллах Тааля. Колко вярата на всеки един от нас. За да може той да почувства наистина, че това е решението на Аллах Тааля, да бъде удовлетворен с него и от тази гледна точка да покаже своята истинска вяра в това, което Аллах Тааля прави. Няма съмнение, че тази
горчилка, която е постигнала близките на Мустафата Алара Метелесъм, то тази горчилка ще сполети и нас. И ние сме длъжни, когато дойде тя, да бъдем готови за нея. Да бъдем един вид разия, т.е. удовлетворен, че на истина. Когато тя дойде, това е изпитанието на Аллаха. Независимо в каква степен ще е. Независимо кого ще е от близките. Но няма друг изход. Това е решението на Аллаха. До днеска са му се свършили дните. И нека некой да не търси да каже какво е станало. Напротив. Няма нещо, което да стане себе, за да може да вземе душата на човек. Единствено времето. Аллах Таала казва великулли умметин еджел. Иза джаа еджелухум ла ястахируна саатен ва ла ястакдимун. Ние знаем, че Аллах Таала отреди в Коран и Керим да ни предупреди, че може да стане себе нещо. Но нищо не е в състояние освен еджеля. Дойде ли времето, идва мелекията на смъртта, взима си душата и я предоставя там, където е местото. Въпросът за нас е да бъдем готови за това нещо. Защото когато едно от сахабета излезе с пейгамбера алейхи салям и го беше фанал из джамията и го попита Я Расул Аллах, метаса, кога ще е каяметския ден? Защото каяметския ден за човека от тази дуня започва с изваждането на душата. С неговото преселение. И когато го пита кога ще е каяметския ден, Мухамед алейхи салям не започва да го увещава тия неща, които ние говорим. А вика, какво си подготвил за този каеметски ден? И нека иншаллах това да бъде основата в нашия живот. Защо? Защото на каеметския ден степените, с които Аллах Таала е отредил и пътища, за които това, ще бъдат възоснова на това, което ние сме вършили на тази дуня. И днеска имаме шанс да вършим нещо. Проблемът е там, че никой не ни търси сметка. Всеки един от нас знае, че Аллах го е задължил с пет въката на нас. Всеки един от нас знае, че в годината един месец трябва да говее. Всеки един от нас знае, че един път в неговия живот трябва да отиде на хаджа. Всеки един от нас знае, че този, който има нисаб, който има мал, трябва да го очисти. Защото на тези неща ще ни бъде търсена сметката. И за намаз, и за зекят, и за уруч, и за там. И нека пък и обратно за това, да не се натоварваме с това, което Аллах Таала не иска от нас. Защото има моменти, когато ние се само натоварваме от неща, които Аллах не иска. И правим неща, които Аллах няма да е доволен. Да изпълняваме основните неща, защото отива едно сахабе и пита пейгамбера салаху алейхи ва салям. Дали ако той изпълнява тези неща, ще го кара Аллах да ни каже, да, достатъчно ти. Илля, ако искаш вече, мога да. Защо? Дава Аллах Таала на филетата. Това, което ще те приближи към Аллах Таала, да останеш в него кабинет, са именно тези неща. А онова, което пък ще ускори твоето приближаване към Аллах Таала, именно са на филетата в това нещо. И част от тях ние ги пренебрегваме. Всеки един от нас, ние виждаме, че един великите ибадети пред Аллах Таала е злата. За нея не се иска много неща. Но много от нас, нека си, и слабия якин, слабата убеденост в това нещо. И какво ли не, викам, какво мога да промени? Да, мога да промени много съдби. Мога да промени много неща. Защото дуата пред Аллах Таала е кабуль. Той никога няма да върне, Аллах Таала, никога няма да върне празни ръцете на един мусулманин. Аллах Таала е милостив. Аллах Таала е пребогат. Аллах Таала е всевишен. Аллах Таала принадлежи на него всичко това, което на нас ни липсва. Но ние трябва да искаме от него. Да искаме, какво ви казва Аллах, уестаину бис сабри уестара. Търсете помощта на Аллах по точно определена програма. Как? С намаз. Как? С сабър. Именно в такъв един момент, ако искаш Аллах да е твой помощник, ако иска Аллах да е твой, да е помощник на тези, които заминат дунята, ако искате Аллах да във всяко едно отношение, то ние сме дължи да следваме програмата. Как? С намаз. Как? С сабор. Аллах иска от нас. Защо? И за саборлиите, и за шукурлиите наградата е дженета. А всеки от нас, го иска. Иска го, а не го търси. Мисли, че ще ни бъде даден удар.
дар няма да ни бъде дадено нищо. Изгубете тая илюзия, че на някой ще му бъде дадено. Тук е мен. Дар се дава по съвсем други поводи. Но дженета се печели единствено и само по път начертан от Аллах Субханаху ва Тааля. И тук е това, което чете в сурата и аз ти какво казвам вътре. Ел-яуме ла тузлему нефсун. В този ден Аллах няма да ощети никой. Аллах ще възнагради с повече от това, което е. Но когато ние сме правили нещо. Ами когато сме правили. Много от нас, когато се рука езан, няма значение. Алхамдулилах, виждате, че цялата област тук е заобиколен с джамии. Когато се рука езан, пали колата и тръгва на път. Пали колата и тръгва към къщи. Пали колата и отива в кафето. Е, аджеба, той рука елате на намаз, елате на спасение. Елате да вземете помощта от Аллателя. Елате да вземете берекета от Аллателя. Елате да вземете всичко това, което никъде друга не мога вземеш. Викаш, мен не ми трябва. Когато дойде момента, търсим по някакъв начин, че мислим, че можем или да измами някой, или да го заводи. Не. Аллателя ни е посочил, Аллателя ни е дал. И ние сме длъжни да бъдем убедени, че именно това е най-прекия път, по който ние можем да спечелим тази награда. Ако мислиме, че има друг път, това означава, че ние сме се заблудили и сме тръгнали в крива посока. А кривата посока е тази, която не я желая никой от нас. Никой не иска да я следва. Но какво става? Тя на дунята е лесна. Защо? Защото нефиса, който е вътре в нас, който се стреми всеки един момент, за което и Аллах се е казал, инна нефсу е маретун бисуе. Нефиса е този, който кара човека. След това, със всеки един от нас има шейтани. Всеки един от нас се има и се стреми да не отклони това. Да втопи в съзнанието нещо, което не е рядко. Нещо, което Аллах не е доволен. Нещо, което Аллах не го иска. И ние какво? Вместо да кажем не, това не е решението, това не е иска Аллах трябва нас, да уйдисаме на това, което иска шерията. Да уйдисаме на това, което ни е напътил пейгамбера Сусан. Да уйдисаме на това, което Аллах не е заповядал в Корана Керим. Когато тръгнем по този път, именно ще стигнем до това. Защо? Защото когато Аллах създаде и джанета, и джаганема, изпрати Джабраил алейхи салям, за да види какво има вътре в него и с какво е обграден. Един е обграден с тези неща, които нефиса не ги желая. И за да можеш да влезеш в него, трябва да пречупиш тази ограда. А другия е ограден с тези неща, които нефиса ги желая. И когато ги желая, той ги изпълнява. И какво? Пада в капана. Та затова именно сега е момента, в такива моменти, когато наистина болни са, но пък са така оказващи влияние върху човека. Да си направи равносметка, аджеба, след като този човек замина дунята, млад, и той не е първия, а не е и последния. И след това ние виждаме, че дунята е напускат хора, които минават през болница. Напускат те хора, които си легая и никога повече не ставая. Тук имаше един скоро случай в нашата мала. Вечерта човека си пие кафето, правя си майтап в кабинето, заминава си вкъщи и на другата сутрин той вече не е измежду живите. Нито идва някой да го предупреди, нито пък той е успял да каже на някой, че тази нощ ще има преселение. Не е можал. Защо? Защото това нещо е тайна. Това нещо изисква убеденост в човека и предварителна подготовка. Хасибу енфусекум кабле ентухасебу. Правете си сметка на всеки един от нас. И затова нито Аллах Теля не е упълномощил някой от нас да бъде контролер на останалите. Да бъде надзорник на останалите. Всеки е дължен сам за себе си да се прави равносметката. И затова във всичките неща, с които Аллах ни е задължил, първото нещо е Я ейюхен нас, Я ейюхен ледина амену и текула. Първото да си прави сметка, че има някой, в който те наблюдава. Който знае как лягаш, как ставаш, къде отиваш, когато хората лягат, къде заминаваш, когато хората се готвят. Всичките тези неща са под наблюдение на един единствен Аллах Теля. Пред хората мога да ги скрием, пред Аллах не мога да ги скрием. И затова тези, които мисля, че ще легнея и задължително трябва да стане, нека да забравя. Има нещо, което ги дебне всеки един момент. А и тези, които стане и мисля, че като отиде някъде, задължително трябва да се върне, пак не е гаранция.
Вие виждате какво не заобикаля всеки един ден. Всеки един ден има изненади. И ние какво правим? Мислим, че нас може да наразмине. Да, един ден и нас ще не стигне. Но от нас се иска едно единствено. Да бъдем истински раби на Аллах Таля. Да знаем, че има нещо, което Аллах не задължил. Да се превържем към Него. Независимо от това, дали ни харесват някои неща или не ни харесват. Има един аят в Корани Керим, в който Аллах Таля първо предупреждава, защото наистина някой път говори. Вика, тамурунен нас е билбирли ватанселна анфусекум. Ето минуне би бад, или китаб, ето куруне би бад. Тези неща ни напътват за много неща. Наистина, ние сме хора. И затова нека да не забравяме, че ходжите, включително и мустите, не сме мелайкета. От нас също може да допуснем грешка. Ние също може да накърним достоинство на някой си. Но когато направим задължение, да вземем другата страна на това. Другата врата на религията, в която Аллах е дал. Вратата на тевбето, на покаянието, на извинението. Защото, когато се съберем на джаназето, всичките вътрешно изпитваме някаква болка. Да, ма много от нас има дълг към този човек. И някой веднага ще каже, финансов. Не. Не винаги трябва да е финансов. С много от хората, ние, които изтъжител се, понякога допускаме грешка, защото или се подиграваме, или правим гайбет, или отращане, какво ли не. Това са неща, които са от религията, които ние трябва да ги знаем. Които трябва да ги изпълняваме, за да можем утрешния ден, когато си заминаваме, да не оставаме борч, да не оставаме длъжници. Напротив, трябва да знаем, че имаме хак към всеки един, имаме хак към Аллахтера, имаме хак към Пейгамбера Сърсан, имаме хак към семейството, имаме хак към децата, имаме хак към родителите, към комшиите, към комшиите, които са мусулмани, към комшиите, които са роднини, към комшиите, които дори не са мусулмани. Защото има хора, които живеят такава обстановка. Те трябва да покажат, че са мусулмани, за да може именно да разберат каква е стойността. И тук една вечер, да ви кажем, учудих се. Един полицай там имаше един проблем в София и неговата жена е взимала Коран и Керим. Откъде я намерила? И вика, много пъти се опитвам, вика, да го четам. Обаче, вика, тя не ми дава да се доближи до него. Вика, защо? Вика, не си ти измил ръцете. И аз вика, знаеш защо не ти дава тя на тебе да четеш? Вика, защо? Защото я е страх, викам, че ако ти го прочетеш, няма съмнение да не смениш вярата си. Трябва да станеш мусулманин. Викам, а не така. Как да не е така? Точно за това тя я е страх. Тя го е чела не един и два пъти, чела го няколко пъти. И си мисли се, че когато ти го прочетеш, просто няма друг изход. В него ще намериш онези неща, които липсва, в които в днешно време са проблемите. В него се съдържа именно всичките онези човешки добродетели. И той получи се да приказва. Защото наистина в него има това нещо. Корани Керим ги има тези неща. И ние, когато ги съблюдаваме, алхамдулилах, няма да имаме проблем. Няма да имаме опасение от това, когато ще тръгнем. Напротив, алхамдулилах, тръгва с чистата съвет, оставяш това, което е това, и онези неща, пък, които са в ръцете на Аллах Таля, те си негова възможност, той е способен това. Но това, което можеш, опитай се да го промениш. Опитай се да промениш начина си на живот. Да се научиш да живееш съгласно всичките шариатски постановки. Наистина, трудно се. Наистина, мъчно е. Да, но ще видиш колко пък по-спокойно ще бъде това държение. Тогава човек ще усети и сладостта на имана, ще усети и сладостта на вярата и ще почувства всичките онези неща, че наистина са били добродетели и че наистина, когато човек се придържа при тях, ще бъде и щастлив за дунята, дори да няма пари, ще бъде и ущастливен и за ахирета. И моля Аллах Таля да направи така, че нашите сърца да ги обърне на този път, да бъдем на сиратуна мустаким, никога да не се отделяме от него, защото именно този път води към целта, която е желая всеки един от нас, и това е джанета. Спираме, иншаллах, ако има нек